Сега те моля, чуй това внимателно, защото това е най-същественото. Онази празна, плоска вечер и тази заредената много често са едни и същи хора на същото място. С едни и същи лица около масата. Разликата не беше в тях, никога не е била в тях. Разликата е една единствена и тя е, че за няколко часа никой не игра роля. И това не беше късмет. Не беше просто се случи от само себе си. Случи се в точният миг, в който един човек намери начин да свали маската си и с това, без да каже и дума, даде разрешение на всички останали да свалят своите. Затова следващия път, когато се прибереш празен от поредната такава вечер и тръгнеш по навик да обвиняваш себе си, спри се. Не си виновен ти. Просто не си намерил масата, на която да бъдеш себе си.